Древните китайски и японски лечители са открили, че когато се смеем, органите освобождават лечебен секрет, който подхранва цялото тяло. Когато сме ядосани, оплашени или в стресово състояние, те отделят отровен секрет, който запушва енергийните канали, отлага се в органите и причинява загуба на апетит, нарушено храносмилане, увеличено кръвно налягане, ускорен пулс, безсъние и отрицателни емоции. Усмихването на органите ги кара да се разширяват, да станат по-меки и влажни и поради това по-ефективни. Когато се усмихваме на органите, сетивата и жлезите, установяваме връзка и общуваме с тях. Когато сме в стресово състояние или уплашени, всички органи и сетива са затворени. Седнете удобно или легнете по гръб. Отпуснете се, издишайте и почувствайте как грижите и безпокойството напускат вашето тяло. Релаксирайте челото. Можете да си представите, че срещате някого, когото обичате, или гледате красива картина. Чувствайте тази енергия на усмивката в очите. След това дайте възможност на енергията на усмивката да потече към точката между веждите. Позволете й да тече в носа, след това в бузите. Почувствайте как отпуска кожата на лицето, след това навлиза дълбоко навътре в лицевите мускули. Почувствайте как затопля цялото лице. Дайте й възможност да потече в устата и леко да повдигне ъгълчета на устата. Нека потече в езика и във върха на езика. Закарайте усмивката в челюстите. Почувствайте как те се освобождават от напрежението, което обикновено се намира в тях. Усмихнете се във врата и гърлото, обикновено също области на напрежение. Въпреки че вратът е тесен, той е главната магистрала за енергията на тялото. Въздух, храна, кръв, хормони и нервни импулси от нервната система пътуват нагоре и надолу през врата. Когато сме в стрес, системите работят извънредно, вратът е затрупан от дейност и тогава се получава стегнатия врат. Мислете за своя врат, като за врата на енергиите. Усмихнете се във врата и почувствайте как енергията отваря гърлото и разпръсква напрежението. Усмихнете се в предната страна на врата, където се намират щитовидната и около щитовидната жлези. Това е седалището на речта и когато е запушена, енергията не може да тече. Усмихнете се надолу към щитовидната жлеза и усетете гърлото отворено, като разцъфнало цвете. Нека енергията на усмивката се насочи надолу към тимуса, седалището на любовта, седалището на огъня и седалището на лечебната енергия. Усмихнете се в него, почувствайте как става по-мек и влажен. Почувствайте го как се оголемява и постепенно разцъфва. Усетете аромата на енергиите да плуват нагоре и надолу, към сърцето. Нека енергията на усмивката потече в сърцето, което е с размера на юмрук и е разположено леко вляво от центъра на гърдите. Сърцето е седалището на любовта, състраданието, уважението и радостта. Почувствайте сърцето като луковица, която постепенно се разтваря и излъчва ароматната топлина на любовта, радостта и състраданието към всички органи в тялото. Нека енергията на усмивката изпълни сърцето с радост. Благодарете на сърцето за неговата непрекъсната и отговорна работа, за изпомпването на кръвта и циркулирането й в цялото тяло.
Почувствайте го отворено и релаксирано, като че ли работи по-леко. Закарайте енергията на усмивката и радостта от сърцето към белите дробове. Усмихнете се във всяка клетка на дробовете. Благодарете им за чудесната работа, която вършат, за да осигурят кислород на тялото. Усетете как стават по-меки, влажни и гъбести. Почувствайте ги напоени с енергия. Усмихнете се дълбоко в белите дробове и с усмивката отстранете тъгата и депресията от себе си. Почувствайте белите дробове с аромата на справедливостта, която се получава от любовта, състраданието и радостта на сърцето. Нека енергията на усмивката, на радостта, любовта и справедливостта да се понесе надолу към черния дроб. Усмихнете се в черния дроб, голям орган, разположен главно от дясната страна в основата на гръдния кош. Благодарете му за неговото чудесно, комплексно участие в храносмилането, преработването, съхранението и освобождаването на хранителните вещества и работата му по отстраняване на токсините. Почувствайте го как омеква и става по-влажен. Усмихнете се отново и навлезте дълбоко в него. Вижте целия гняв и лошо настроение, които са заседнали в черния дроб. Пропадете ги с усмивка и позволете на радостта, красотата, справедливостта и топлината да предизвикат природата на черния дроб, добротата, да се носи докато изпълни черния дроб и прелее извън него към бъбреците и надбъбречните жлези. Закарайте енергията на усмивката в бъбреците от вътрешната долна страна на гръдния кош на гърба. Благодарете им за това, че филтрират кръвта, изхвърлят отпадните продукти и поддържат водния баланс. Почувствайте ги как стават по-хладки, свежи и чисти. Усмихнете се в надбъбречните жлези, на върха на бъбреците. Те произвеждат адреналин за ситуациите на атака и бягство и някои други хормони. Усмихнете се отново и влезте дълбоко в бъбреците. Вижте и почувствайте дали тук има някакъв останал страх. Усмихнете се с топлината на радостта, любовта и добротата и изгонете страха от тях. Нека природата на бъбреците, нежността, се появи и ги напълни, докато започне да прелива към панкреаса и далака. Усмихнете се в панкреаса и далака. Най-напред се усмихнете в панкреаса, който е разположен в центъра и наляво, над равнището на кръста. Благодарете му за производството на инсулин, който регулира нивото на кръвната захар, и за производството на ензимите на храносмилането. След това се усмихнете на далака, който се намира в основата и отдясно на гръдния кош. Благодарете му, че произвежда антитела за различни болести. Почувствайте го как омеква и се изпълва. Усмихнете се отново в далака и панкреаса. Чувствайте и разберете дали дълбоко вътре в тях е скрита някаква тревога. Нека топлината на радостта, любовта, справедливостта, добротата и нежността отстранят тревогата. Усмихнете се на добродетелта на далака, безпристрастността. Изведете я оттам и нека се спусне към пикочния мехур и половата област. Върнете се обратно в очите. Бързо се усмихнете на всички органи в предната линия, проверявайки всеки от тях за някакви остатъчни напрежения. Усмихнете се на напрежението, докато то изчезне. Осъзнайте още веднъж енергията на усмивката в очите. Позволете й да потече към устата. Допрете върха на езика до непцето и преглътнете слюнка. Бързо и силно. С вътрешната усмивка следвайте слюнката надолу
по хранопровода към стомаха, разположен в лявата част под гръдния кош. Благодарете на стомаха за работата, която върши по смилането на храната. Почувствайте го как се успокоява. Понякога натоварваме стомаха с неподходящи храни. Обещайте на стомаха, че ще му осигурявате само добра храна. Усмихнете се на тънкото черво, 12-пръстника, празното черво и хълбочното черво в средата на корема. То е дълго около 7 метра при възрастните. Благодарете му за абсорбирането на хранителните вещества, с което поддържа вашата жизненост и здраве. Усмихнете се на дебелото черво, възходящото черво, започващо от дясната страна на хълбока, което се издига нагоре, до долната повърхност на десният дял на черния дроб. Напречното черво, което преминава от дясно наляво под стомаха, започвайки от областта на черния дроб и достигайки наляво под дълака. Низходящото черво, което се спуска надолу от лявата страна в поясната област, и сигмовидното черво, което обикновено лежи в лявата хълбочна яма и отчасти се спуска в малкия таз, ректума и ануса. Дебелото черво е дълго обикновено около 1,5 метра. Благодарите му за отделянето на отпадните продукти и за това, че ви очиства. Усмихнете му се и го почувствайте топло и чисто. Върнете се в очите. Бързо се усмихнете надолу по средната линия, проверявайки съостатъчни напрежения. Усмихнете се на всяко напрежение, което откриете, докато то изчезне. Насочете отново вниманието си към очите. Усмихнете се отвътре с двете очи. Съберете силата на усмивката в третото око, по средата между веждите. С вътрешния си поглед насочете усмивката на около 7 см навътре в хипофизата и почувствайте как жлезата разцъфтява. Насочете усмивката с очи към мозъчната кухина, наричана силовата стая на нервната система. Почувствайте разширяването на стаята и изпълването й с ярка, златна светлина, огряваща мозъка. Усмихнете се в таламуса, където ще се създадат истината и силата на усмивката. Усмихнете се на епифизата и почувствайте как тази малка жлеза постепенно се издува и увеличава подобно на луковица. Преместете усмихнатия си взор подобно на ярка, лъчиста светлина нагоре към лявата страна на мозъка. Движете вътрешния усмихнат поглед напред-назад по лявото полукълбо и после го насочете към дясното полукълбо и малкия мозък. Това ще уравновеси лявото и дясното полукълбо и ще укрепи нервите. Преместете вътрешния усмихнат поглед надолу към средния мозък. Почувствайте го как се разширява и омеква и се насочете надолу към продълговатия мозък и след това към гръбначния мозък, започвайки от шийните прешлени в основата на черепа. Движете вътрешния усмихнат поглед по
провеждайки енергията на любовта надолу и отвътре във всеки прешлен, както и в диска под него. Пребройте прешлените и дисковете един по един, докато се спускате надолу по гръбначния стълб. 7 шийни прешлена. 12 гръдни. 5 поясни. 5 кръстната кост и опашната кост. Почувствайте как гръбначния стълб и гърба се разхлабват и успокояват. Усетете омекотяването на дисковете. Почувствайте разширяването на гръбнака и неговото удължаване, с което ставате по-високи. Върнете се в очите и бързо се усмихнете надолу по протежение на цялата задна линия. Цялото тяло ще се почувства релаксирано. Упражнението за задната линия увеличава потока на гръбначната течност и успокоява нервната система. Усмихването в дисковете ги предпазва от втвърдяване и деформиране, така че поема тежестта на тялото по най-ефикасния начин. Болките в гърба могат да се избегнат или да бъдат отстранени чрез усмивката. Започнете отново от очите. Насочете вътрешния усмихнат поглед. Бързо се усмихнете надолу по предната линия. След това направете същото със средната и задната линия. Когато добиете повече опит, се усмихвайте надолу едновременно по трите линии, усещайки органите и гръбнака. Сега почувствайте спускането на енергията по протежение на цялото тяло, подобно на водопад. Водопад от усмивки, радост и любов. Много важно е да завършите с складиране на енергията на усмивката в областта на пъпа. За да съберете енергията на усмивката, концентрирайте се в областта на пъпа, в мястото, разположено на около 3,7 см навътре от пъпа. След това, мислено задвижете енергията по развиваща се навън от пъпа спирала 36 пъти. Не отивайте по-високо от диафрагмата или по-надолу от срамната кост. Жените започват спиралата в посока обратна на часовниковата стрелка. Мъжете започват разгъването на спиралата по часовниковата стрелка. След това посоките се обръщат и връщат енергията обратно в пъпа, затваряйки я 24 пъти. Използвайте пръста, за да водите първите няколко пъти. Сега енергията е надежно складирана в пъпа, на ваше разположение, когато се нуждаете от нея.